Счастливо подарък. Усмивка, брат. Така, Господ да ви благослови. Ще помоля братята от служението да дойдат напред, да се върнат нашите волни пожертвования. Алелуя. Както брата каза преди малко, да служиме на Господа със сърцето си и най-вече със сърцето си, сега в този момент да послужиме на Господа и с фарите си. Айде бе! Огарам чак! Алелуя! Господ ви благослови! Малко прибързваме с нещата, защото наистина закъсняхме доста, а и доста хора чакат в път. Алелуя! Добре, нека да се насочим ръце към тях и да издигнем нашето седе пред Господа. Алелуя, Боже! Молим Те в името на Христос, Отче, да благословиш, Господи, всичко, което ще се събере. Ние искаме да Те почетем тази сутрин и с финансите си, Татко, защото вярваме, че Ти си ги дал и ние искаме да ги дадем на Те, Господи. Да ги използваш така, както искаш Ти, Боже. Изпрати ги на правилното място, да извършат правилното действие, Господи, в името на Христос. Благослови братите ми, които са влезнали в това служение, Господи. В името на Христос благославяй всички, които ще дадат, Господи, и Те моля, промисли за тези, които нямат. Благословен и свят си от века до века. Амин. Нека хвалим и спе една песен, докато братята минат, и след това ще преминем към Словото Божие, което ще ни говори пастор Наранч.
Кажи всички амин. Амин. Наистина вярно. И славата Негова, и царството Негово, и всичко Негово. Халелуя. Господа ни благослови. Нека тази сутрин Господа напълни сърцата ни със своята благодат. Тази сутрин да отворим сърцето си и да очакваме Неговото слово. Халелуя. Знаете ли, доста често в църквите ни, когато дойде време за Словото на Бога, доста хора се излизат и си тръгват. Защото не са усетили силата на Словото на Бога. Тази сутрин призовавам църквата на Бога, айде най-накрая да заякнем в силата на Неговото могъщество. Защото Словото Божие е живот за нас. И ако наистина искаме да имаме живот, ще бъдем съсредоточени в Неговото Слово. Защото Словото на Бога, това излиза от устата Му и това, което казва, това и става. Знам, че тази сутрин има какво да ни каже Господ чрез своя слуга, пастор Гаранч. Господ да го благослови. Нека да го поздравим. Алелуя! Но искам да се молим за Него преди това. Защото искаме Господ да затвори, да събори всички човешки действия, мисли и всичко човешко и да се изяви Святия Дух. Съгласни ли сте? Добре, обаче искам да поканя пастор Марин да се моли за пастор Наранч. Ние благодарим на пастор Марин за това, че ни предостъпи залата и се осъществи тази конференция. Господ да благослови него, семейството и целият екип, с който работи. И благодарим за съдействието, брат. Заповядай. Добре, нека да се молим всички. За нас Божието Слово е семето, което трябва да бъде посято в нашите сърца. И ние вярваме, че Бог ще употреби нашия брат, за да може той да говори това слово, той да попадне в нашата църква и да даде плод в нашия живот. Боже, ние сме ти благодарни за всяко едно нещо, което правиш в нашия живот. Благодарни сме ти, Господи, за хора, които са тук на това място. Ние сме ти благодарни, Господи, за това, че може да стоим тук и да издигаме Твоето свято име. Ние сме ти благодарни за това, че Ти, Господи, набираш грижа за всеки един от, имаш грижа за всеки един от нас, като посяваш семето в сърцата ни и това семе прави всеки един от нас да порасне в Тебе. Да бъде подготвен, да бъде, така може да го кажем, усъвършенства чрез Твоето Слово. И ние сме Ти благодарни, Господи, за служители, които Ти изпращаш, хора, които Ти поставяш Своето Слово в устите им, за да можете да бъдат употребени от Тебе за Твоето дело. И ние сега издигаме нашия брат, който ще говори Твоето Слово. Боже, ние искаме, нека Ти да вложиш правилните думи с точност, с прости думи, с които всеки един от нас, когато чуе Твоето Слово, нека това Слово, когато излезе от устата Му, Той да бъде като чук, който да скруши скали в нашия живот. Нека да бъде като меч, който да продиза сърцата ни и да донася успех и радост за нас. Нека Господи Твоето Слово да бъде като семе, което е посято в сърцата ни. И ние те молим, Господи, дай ни уши, с които ние да чуеме и да разбираме Твоето Слово. И да го приемем такова, каквото е. Молим те за нашия брат, той да бъде употребен от Тебе и всяка дума, която говори, да докосва и да променя сърцата ни. Отдаваме цялата слава само на Тебе, Христос. Амин. Понеже бързаме, затова и по-бързо правим. Бог да те благослови за разбирането. Пастор Наранч. Алелуя, Исус. Алелуя. Бежете ли? Алелуя. Оден си лашо.
Бог е добър. Бачавки отдел към ето. Вярвам, че Бог ви обича и ви искам. Те на хавлиното ме отдел. Ако не ви искаше Бог, чавило на демуроило камимо карикто ме. Нямаше да имам тази любов към вас. Ме хачарабо камимо, а и пачале де близ. Аз усещам любовта и мирът Божий към мен. Зурале скамавка на вабанди Бургария. Много силно иска, когато аз идвам в България. Беше равки отдел. Аз знам, че Бог. А не песко вас ти хвали България. Аз знам, че Бог държи пръката си в България. Женавки авила с тумаро джейс. Знам, че днес дойде ще ден. Кай отдел пирамел тумаро трая. Че Бог носи живота ми. Пачавки отдел скипи му анда са де Бургария. Знам, че Господ е носил спасение за България. Ай сурали с радуима. И много силно се радвам. Храшай ди кафту мен. Когато аз мога да ви виждам. Женавко отдел трая де туминде. Знам, че Бог живее във вас. Карасим керан де нямцо. Когато съм в Германия. Бути вармам ле ма ставав, ставав, ставав. Много, много съм мислял да идвам, да идвам, да идвам. Кана ди кафари конкрен лайф. И когато виждам, че някой предава на живо. А ти чуви ме мам ле ма ставав къде. На мен ми си искаш и аз да бъда там, където се предаваше на живо. Мрой ле от сил ден, мазурали с машка. Казвам, моето сърце много силно ме теги към вас. Пачавка отдел камен де си кавел бут камимо. Вярвам, че Бог наистина иска и предава много голяма любов. Ай отдел камел ти си кавел пески благода. И Бог иска да показва своята си благодат. Женски отдел. Знаеш ли, че Бог? Не фери отдел кай. Не един Бог, който е. Каш си е сан делес ко вас. Не един Бог, който има дърво в ръката. Отдел си кай камена ми. Но той е Бог, който нас много не обича. Тамия срави мисия. И когато трябва да започна в Слово Божие. Камавка на пена в пираца. Когато просто така разговаря. А къде пена в пираца, окей? Сега искам малко да говорим някои думички така. Шайки най-вид също. Може да не е като вид. Маги моментан си. Но за мен момент е. Са се в тем. Имаше една земя, една държава. Гелинея де Кангера. Отидоха в църквите. Айобинг. И Сатана. Хазардас. И Сатана загуби. Отдел Чхотас де Марушен, Парбале Бески. Бог взе хората си при себе си. Ай си кадас не ги каменли. И той показва, защото ги обича. Обих си тя ела среки отдел чикамел туме. Сатана ги учи и каза си, че Бог не ви иска, не ви обича. Аба дойде си ката с ленги благода. Но Бог им показва Божията благода. Манге вице, шо си къде? Това вице? Не. Като си я чачимо. Това е истината. Обих ми ти хасаре. Сатана винаги губи. А да къдо към автежа съм да ксурале с бари история. Затова искам да отидем в една история. Каси ли Библия? Който има Библия. Бача в ходи ради с проповела Тумаро Киндура. Знам, че Господ днес ще промени мисленето ви. Тумаро Трайо. Вашия живот. Са. Всичко. Бачевко отдел камела де България и кинете визиона. Вярвам, че Бог има ново видение за България. Амин. Та пак и до состар ме ворби, навпак ада куча. Сещам се защо аз говоря за тези неща. Шай ги чита по яс. Как? Шай чита по яс. Може би нямаше нужда. Аба отдел мангел като мунга. Но Господ иска наистина нещо ново. Сас отдел пенел манге пастор Марине. Каквото и да ми каже Господ пастор Марин, ме пина. Аз казвам. Ме ми кера. Ще го направя. Ме си мех мануш. Аз съм един човек. Кай пинжараво, класо ле де влес. Който добре познавам на Свет Божия. Ай бут към аф де дар лес майто. И аз искам наистина да отдам той все така да ми говори. Ти на то майто. Ако аз спирам и направя това, което той ми казва, ай те напину, чачи моле де влеско. Ако аз не кажа истината Божия,
Месим Мануш Хохарно. Аз съм лъжец човек. Месим Мануш Хохро. Аз съм един нечист човек. Ай чистимо колега Ледевлеско. И аз не мога да бъда приятел с Господ. Месимо душмано Ледевлеско. Аз съм казал противник на Бог. А на кодо? За това? Ме мангавте персотека. Аз искам да кажа това, което Бог иска. Касилес Библия те потрел манца. Който има Библия, нека да отвори заедно с мен. А да дойде Духа Мозеш, те шефта. Дойде Духа Мозеш. Окей, okay, момент. Окей? Okay. Изход. Изход? Ексодус. Ексодус, изход, изход. Я. Я. Те шефта. 17 глава. Панч. Пети стих. Айшо. Пети и шести стих. Иди си. Я. Окей. Okay. А Господ рече на Моисея: замери пред людите, като вземеш със себе си някой от Израелевите старейшини. Вземи в ръката си и жезла, жезла си, с който удари реката и върви. Ето, аз ще застана пред тебе, там на Канарата, в Хорив. В Хорив. А ти удари канарата и ще потече вода и с нея, за да пият людите. И Моисей стори така пред очите на Израелевите старейшини. Амин. О народа душало си. Казва, людите са жадни. Маген паи. Искат вода. А дитя ви ласман да о ради от картелел паи. Преди малко дойде ради и той ми донесе вода. Бе, тръпуй паи. Каза, има нужда от вода. Пих, шай писайте. Окей, okay, дай. О народ дошел към Мозеш. Хората отиват при Моисей. А приеле си Мозеш. И му казах, Моисей. Сокер на нандаменде. Какво направи ти с нас? Хала на марух драйо. Ти казва, разруши живота ни. Каблема сте да са мегиндо хатка. Нека да си спомним, да си припомним тук малко. Дето гиндо хатера вилан. Спомни си откъде си паднал. Ай дето гиндо кай си дешас. И сега си запомни откъде къде ще тръгнеш. Чика маме висиона баре кон те хасарел. Не искам никой да изгуб видението сега. Кама во шерота бе плескотан. Искам главата да бъде на мястото си. Амин. Дето ме гиндо хатера вилине. Спомнете си откъде сте идвали. Ай кой си дежан. И откъде сте паднали сега, къде накъде ще тръгнете. О народо панглоса са до Египто. Хората бяха вързани в Египет. Ай, нас не ги вишло. И на тях не им беше добре. Бубучи кере нас. Много са работили. Чите нас ле лове. Не даваха пари. Нас ле здраво. Нямаха живот. Маре нас ле. Биха ги. Чебеке нас чавурате би анджоле. Не допускаха дори да раждат в Египет. Слуги са. Бяха слуги. Лешаве, ледевлески. Децата Божи бяха слуги. А не ке сотел. Обаче един Бог. Върби аз ли нуаса. Той ходеше с Ной. А я нуа пине ледевлески дебла. И не каза на Бог, Господи. Суа вела аменца. Какво ще стане с нас? Суа вела аменца, баре кон те камела телела маро трайо. Ако някой иска да отнеме живота ни, какво ще стане с нас? Ай перелески каде? И му казва така. Амин, герасик панглимо. Искаме да имаме един завет. Ай какво панглимо си табел? И този завет трябва да бъде шшшш. Про народно те керела. Диксо керел. Ако моя народ пъшка, о манишка да докаде се ресу кирил. Когато човек боли нещо, той каза, нещо не е добре. Yeah. Има болка. И Библия берел. Библията казва. Кога дрел да спески борба ли нуаски. Че Бог даде дума на Ной. Нуа кана мишна. Когато Ной чува. Скепи мусикана. Ще има каза спасение. Женицко народа до Израел. Знаете ли, че народа в Израел
Когда падлинели тази слина до Египто, когато са стигнали в Египет, върху я и ги Господи. Те започнаха да се сърдят, да викат към Господ. А те не насудили ме класаме. И казаха, Бог ни остави. Ако нека не сме нека така, сега, понеже са стигнали тук, отдели да скъпим до Бог си спомни. Понова. За Ной. А я пенели месите да ме трай. Каза, аз ще дам живот. Месите да дам ленго скъпи му. Аз ще им дам спасение. Магавто ме мишлоте хаджорен ма ке парите ма сияне. Добре да ме разбирате, защото темата е малко тежка. У народу как токе анду Египто. Тук хората в Египет. Абрия пенели у Мозеш. Излезнаха. Ресена де пуста. Излезнаха от Египет, отидеха в пустинята. Аробе Мозеш холера ма рутраю. Започнаха да роптаят Моисей. Нямаме пари. Нямаме вода, каза. Какво става? Нямаме кранчи. Нямаме нищо. Мута танаме. Ти казва ни уби, разсипани. Аме ме разкате. Ние умираме тук. Чимулам. Не сме умрели. Андо Васкал фараоно. Не сме умрели, подобно да бяхме умрели в ръката на фараон. Аме ме разкатка. А ние умираме сега тук. Анди пуста. И най-яме пари. Ние ще умираме тук в тази пустиня, където дори вода няма. Интересант. Много ми е интересно. Лето мари Библия. Моля ви, вземете си Библията. Ай върбили Библия. И Библията казва. Ай пенел къде ли? И казва така. Ша Мозес. Сине Моисе. Ша. Отиди Моисе. Машкаро народо. Отиди между хората. Кидере пуре манушен. Събери старейшините, старите хора. Лего джабери мануше. Онези, които са мъдри. Кай си не борба машка гле мануш. Онези, които тяхната дума се чува. Лече пралес паша туте. Зими брат си до себе си. Ай лечи рокаш. Зими твоето дърво, твоя жеза. Ай жа. И отиди. Кара туа веса коте. Когато ти бъдеш там. Вике са и бароба. Ще видиш една скала. А тук ще жа паше паше оба. И отиди близо до тази скала. А стар ти рокаш. Хвани и казва жезъла си добре. Ай мала в попар. И удари тази скала. Кана ту мала веса опар. Когато ти биеш на тази скала. Си да бе баи и те бе го народо. Казва ще тече вода да пият хората. Интересант си ма ги баре сухате. Много ми интересно тук обаче. И Библията на Пенеле Мозеше се лечо каш. А ще Библията казва вземи, казва жезъла си. Вой бене леко каш. Тя казва, вземи онова дърво. Сусас туте кай опалит Нилус. Кана андо Египтом сас. Когато беше в Египет. Ай сас о народо те скепипе. И когато трябваше хората да бъдат спасени. Ай камела судете марели на ле о Египто. И когато Бог искаше да бие Египет. Е перво маримо. Първият бой. Сас, кай за опаи гела со Мозес. Беше когато Моисе влезе по водата. А стардас пескокаш. А, той хвана дървото си. Ай маладас. Той хвана жезла и го удар. Ай опаи ерджилас. И водата се раздели на две. Рад. А, па водата стана на кръв, представете. Кадок е паи кушулас Нилус. А. Река Нил. Какъв? Отдел пенеле с Мозеш, ще Мозеш. Бог каза на Моисей. Моисей. Како кажет? Това дърво. Астарнес. Хвали това дърво. Що сме интересанти? Колко е интересно. Кай о перво маримо. Че първият бой, първата битка. О символико по Паисас. Астунчия до Пурано. Символа на водата в стария. О народу. Народът. А тук че Мозеш жал. И Моисей отива. Мала бел пескет каште са до паи. И казва Моисей бие се с това дърво в водата. А и кер дюр берат. И водата стана кръв. Че не ска да ти хец рад. Знаеш ли когато ти виждаш кръв? Коте си тавел меримо. Там наистина се очаква смърт. Рад най. Когато няма кръв. Бибери маску.
Biblia rimasto. Ok. Когда Мозес ходил на дас без покаш, когда Моисей удар из дървота, бушол пе и криси, о закону ле девлес. Когда как там беше седа, там бе е закона. А вот бере Мозес, како каш, а стар. И те каза, земи това дърво, дръж го. Ле, земи го. Айша. И отиди. Айша. Отиди. Ай ти казваме, кай обароба. И ще се видиме, каза там на скалата. И когато стигаме там на нашия скала, казва Бог, Малав, удари на тази скала. Е, па и на вода. И ще дойде вода, ще тече вода. Интересати инке. И още нещо ми е интересно. Кой си када да маруша? Кои са тия хора? Кара тробуяс, о Мозе ще ле, ле пуне маруше. Когато Мозе трябваше да избере старите хора, като ги бушула сме о Пурано Тестаменту му. Това значи Стария Завет. О Пурано Панглимо. Стария Завет, стария начин на Завет. Суса с Леноаса. Какво имаше той в предвид с Ной? Леле. Земи. А я глалинги я какама. И пред очите аз искам. Те дам лепаи. Да им дам вода. Като ке се затучиха на Аврия Вилян на Египто. Кол това се случи, когато те излязаха от Египет. Палако до наклини е Будберш. След това се минаха много години. Будберш. Много години. А го се спали трушали. И те пак ожадняха. А дещарто пухо Мозеш пиш. Четвърта книга на Моисей. Рамол. 20 се казва. Мозеш! Моисей! Като си каветро. А това е един друг път. Като си от дуйто дром. Това е втория път. Мозеша ме мераз. Каза Моисей, ние умираме. Ма еми што са самените пеша, са то памимо в Египто. По-добре да бяхме затворени там в Египет. Кот я ме чину ламас. Ни нямаше там да умрем. Кот я виноло ме трайо. Там можеше да имаме живот. А то да раме кате. А ти каза ни доведе тук. О, Мозеш, Кирил. А Моисей започна да пъшва. Пет минута. Една минута. Жавка и одел. Дойдоха при Господа. А пирен пески прависки Арон. Арон казва на брат си. Авам гладела глай цераха. Ела тук пред скинията. А пирен следе влески суси проблема. И да кажем на Бог какъв е проблем. Интересанти манги какава ту има нуш. Много ми интересно тези двама души. Арон. Арон и Моисей. Мандавте ли кенли го трае Зуралес? Искам да виждате наистина живота им много. Как е предика си Аджес Сахонески? Днес тази проповед е за всеки един. Живянге. За жени. Мушенге. И са мъже. Християнонге. За християни. Пасторонге. И за пасторите. Камавте ли кенли думало трае? Аз искам вие да виждате живота си в тази проповед. Кана са се проблема? Когато има един проблем? Войминча, кай одешава, цуфорт! Когато имаше проблем, той отиваше веднага при Господа. Войчите на спекито, соте кере! Той веднага започва да мисли какво трябва да направи. Войжанела сотро буй! Той знаеше какво трябва да направи. Пренес ходел. И Бог му казва. Мозеш. Войсей. Астарке пралес. Хвани, казва брат си. Ферке пралес. Елек цигнокаш. Вземи каза едно малко дърво. На! Не. Тирокаш. Не твоето дърво. Е кавер цигно. На едно малко дърво. Първо берел окаш. Първо казва дървото. Като ке се окаш на Мозешеско. Онова дърво, което е на Моисе. Со си символимо би Крисия е по закону. Дървото, което е символ на закона и на съда. Така бере, не е цигнокаш, да е кранга. А тук каза, вземи едно малко дърво. Ай рече пралес. И вземи братче. Чи бере телес ле народос? Той не казва, не взимай хората. Лече пралес. Но казва, вземи братче. Трябва се жанес, а да Египтом обрале 3 милиона гура мануша авиле авиан на Египтом. 3 милиона близо си излезли от Египет. Ай жа, Мозеш. И отиди Моисей. Наша кайопа.
Нали да отидеш там на скала? Жакаик барупа. Но казва, отиди на една по-голяма скала. Сосисуралес баро. Една много висока и здрава. Ай кана жаскоте. И когато отиваш там. Пе. Кажи. Пе. Кажи. Пе да маги. Пе. Пе да бел паи. Кажи да има вода. Пе како ворба туманца. Кажи заедно с него. Табел паи. Ти. Табел паи. Табел паи. Епенел кадеке. И казвам така. Можеш пе. Мойсей кажи. Табел паи. Дито вода. Да тече вода. Можеш епа народу. Хе хе хе. Мойсей отива при хората каза. Ей. Сияме варисо. Имаме нещо. Шитро буйте мене. Няма да умирате. Абела паи. Но каза, ще идва, ще имаме вода. Амен са! Елате всички! Амен, тай куко баро бар! Елате там, на онази голяма скала. Амен, тумаре бакре! То каза, да ресете вашите агнета. Киде и куме са! Съберете се всички! Амен! И елате! Амен, жастар, кой опари! Елате да отидем към водата. Рога са меген баро бар! Ще търсим една голяма скала. Коте си там ело пари? И там ще... Отел пендас, ке си там ел паи! Бог казал, че там ще тече вода, ще има вода. Ресел коте! Стигна му и се идва там. Оля рабо! И хората... Очудени, започнаха да пъшат. Наше! Ресел! Тичат! И бягат и почват да пъшкат. Мом бъл дружале? Те са били много жадни. Опаина е? Няма вода. И баропар! Една голяма скала. И суралес баро! Една много голяма здрава. Пулхо! Една много дебела скала. Саша на бела гламе со годи! А всичко покриваше. Карин пике сапар! Къде ти да погледнеш само скала, камъни. А ще да можеш? И отива Мойсей. Аз старел песко, цигнокаш. И той Мойсей взе малкото си дърво. Ай, перел. И каза. Тумен. Вие. Чохре мануш сан. Вие сте неблагодарни хора. Тумен сан пила же мануш. Вие сте много лоши хора. Тумен чи бачанан дотел. Вие не вярвате в Бога. Ай, тумен чи сан лаше. Вие не сте добри. Деке жарен. Но да знаете. Ме! Аз! Герав табел туме пай. Сега ще направя вие да имате вода. Аз сте да сокаш дърво! Хана той дървото. Ай маламе! И уда. Ай маламе линке! И още един път. Беро хрема да со бар! Когато удали първия път. Нали пай? Няма вода. Много години. Опа я била с локе. Как водата започне да тече леко-леко. Хача малавен! И когато утря. Ай най-пари! Сега няма вода. А стара го кажа, че не пари! Удари, взе тръбото и пак удари. Пари! Искаме вода! Но пари не. Но няма вода. Ера, остро дром баладас. Когато дари втория път, опая ви нас. Водата дойде. Ме пачав. Аз вярвам. Е чия ви нас локе с опаи. Аз вярвам, че водата не течеше леко. Пачав по баро пар. Но вярвам, че на голямата скала. А ви нас опаи. Дойде вода. Шорто нас опаи. Течеше вода от скалата. Бур пари. Много вода. Хай ми риди е три. И успяха 3 милиона близо на хора. Те пей паи. Да пият вода. Сале бакра. Как? Дори овцете. Сале шикени. Всички животни. Са. Всичките. Са слепаи. Всичките имаха вода. А къде мангав тумен са дежа сан до Първо Коринта? Искаме да отидем в Първо Коринта, алелуя. Бутрен тумаре Библия. Нека да отворим нашите Библии.
Халелуя. Деш? Първо Корин, 10 глава. Дуй, три, шта. Втори, трети и четвърти стих. Ако не трябва знам къде, и ние сме стигнали до тук, да ве бача е всяко дешуне. Да има мир и всеки един да слуша. И в облака и в морето всички да са били кръстени от Моисея и всички да се яли от същата духовна храна и всички да са пили от същото духовно питие, защото пиехте от една духовна канара, която ти предлужаваше и тая канара бе Христос. Народо, хората, кара перво дром ангенас, и когато хората искаха от първия път да пе паи, да пият вода, но чаче с пенат, те наистина пиеха вода. А ето, че тръгу и аз, но трябваше да жанка и цигно бар, да отидат в един, в една малка кана, един малък камък. А можеш тръгу и аз телер и каш, без кокаш. Моисей трябваше да взима своето си дърво. Омозеш трубия со каштене, кай ма керда со перво мариво, андо Египто, кодо каш трубия стене. Първото дърво, което имаше битка, още в Египет. Ай трубия стене, и трябваше да взима сау народо анда Израел. И трябваше той да прибира целия народ от Израел. Си кабело пурано тестаменту мо, Стария Завет показва, кай си леделеске законура, там показва закона Божия. Леско Маримо! Битката. Аймагера Содете си кабе кой си вой! И Бог искаше да показва кой е той. Дека е интересанто Божи. Интересна работа е това. Друго дром! Втори път! Чи мангла Содел? Не искал Бог. Ти е бело народу. Не искал Бог да дойде от хората. Чи камла сте си кабе опурано трайо? Бог не искал да показва стария начин. Войка да от часа. Но той с тези неща. Кем тази профеци. Но той е пророкувал чрез това нещо. Па песко шаво пал Христо. Той е пророкувал за своя си син Исус Христос. Ай пе да смозеш! Е казал Моисей. Легки не пралез. Каза вземи брат си. О леско брат са со Арон. Неговият брат беше Арон. О барора шай. Най-големият служител Машка Левитура. Най-големият между левитите. Читро бояз. Не, нямаше нужда. От законът те яве. Нямаше нужда да идва закон. Мангера се паро рашай те яве. Искаше да дойде един голям служител проповед. Со си мучили рашаевски. Каква е работата на един пастор, един служител? Тя бе дали презенция леде влески. Да дойде в присъствието на Бог. А и тебе не дебла. И да каже Господи. Ефти моленги. Молям, простим. Дебла ефти ленги. Простим, Господи. Дебла камели. Господи, искам. Дебла ефти ленги. Простим, Господи. Дебла ефти ленги. Простим, Господи. Къде са си бучили рашени? Това беше работата на пастора. Ай, от ден пере можеш, еске, можеш! И Бог каза на Моисей, Моисей! Леле, Арон е спаша тук. Земи казва Арон до себе си. Кево е се да левотура о перво, ай о май баро рашай. Той казва от левитите и той най-най-добрия от пасторите. Вори си о символимо, а джести благода, але деблески. Той е символът на Божията благода. А че то бунда? И нямаше нужда. Тебе не безкокаш. Нямаше нужда той да взима дърво. Шай басик ме цигно. Можеше да взима някой по-малко дърво. Чи тръбуяс. Нямаше нужда. Ледеш законура со сасан делецко пас. Нямаше нужда той да взима десетте закони, които бяха в неговата ръка.
Тръбата се сецигна каш. Не, не, той имаше нужда от едно малко дърво. О, Давид! Давид! О, май баро край! Най-добрият цар, най Перел кадеке! Той е казал. Кечиро каш! Че твоето дърво... Пиравелма! Каза, твоето дърво ме вози. Сичарелма! Той ме получава. Камелма! Той ме иска. А инкрелма пекиро дрон. И той ме води по твоя път. Инкрелма пе зелено чар. Той ме води на зелени пазбища. Инке си котеваресо! Има още нещо там. Насе цигнобар! Нямаше, казва, един малък кам. Въща се паребар! Но казва, имаше една много голяма скала. Ото порано! В старото... Си кавела мен ги обар! В старото ли показва дървото? А, камъка? Йесурало Ило. Едно здраво сърце. Кази хоя, Рико. Едно здраво сърце, което е жадко само. Пътуйто дро. На втория път. Си е паробар. Той видя една голяма канара. Кай си кавела мен ги? Там, където ни показва. Екбаро Ило. Едно голямо сърце. Най-здраво. Здраво. Баро Ило. Здраво и голямо сърце. Си кавела мен ги по Христо. Той ни показва Христос. Христос си най-бари бучи. Кое беше най-важното тук? Първо! Първо? Омозаш тръбунта сте разтарели без кокаш. Кой си трябваше да хване своето си дърво? Ай, тръбунта сте мави. И трябваше да би. Тръбуяц! Те малавен! Трябваше да удря. Сар со маладинеле Христос. Както удариха Христос, биеха Христос. Си кавела мен геопар! Камъкът ни показва. Геопар! Че този камък. Мардосас! Той беше бит! Катър Мозеш! Че той беше бит от Моисей. Состар! Защо? Катър ли законура? От законите. Мардосас о Мозеш! Моисей беше бит. Мардас о Мозеш! Моисей удари. Зали законоса. Мамиши удари с целия закон. И Библия пелела менге. Библията ни казва. Ко Христо му лас потрушкур пала менге. Че Христос умря за нас на кръста. А и со пелел. Вижте какво казва. Лес корат. Че неговата кръв. За си почин. Казва, е тя е платена, скъпо платена. Памано трайо. Той плати с скъпата си кръв за нашия живот. Ай, Берелинки, Библия! И Библията още казва. Скъпина за Мелеско Рад! Каза, че неговата кръв тя ни спаси. Катар умеримо! От смъртта. Суаме! Катар! Която идва от тук. Анда от закона. От закона. Скъпина за Мелеско Рад! Спаси ни неговата кръв. Катар от закона! От закона! От закона и от проклятието. Слушай, като? Какво се казва това? О, Мозес, со тази история! Моисей, цялата история. Всеки друго професи! Това е каза една голяма, едно пророчество. О, първо опар! Първо камъкът. Шай, о Христос и о Патрето! Това може би е лицето Христос. Хай, о Мозес, палавел! Моисей бие. Ай си тя велам дали сте драйо. И казва от този, от тази канала тече вода. Си тя велам дали сте пари. Тече вода, тече живот. Те шайпен. За да можеш да пиеш от тази канала. Ти кога дуйто дромсо си. Но втория път какво се случи? От елпен таз. Бог каза. Мозеш. Моисей. Ша. Отиди. Лече пралес. Вземи, казва, брат си. Ай, бе. И кажи. Най-къщ! Не е дърво. Нащи мала вест. Но! Не, казва, не е дърво, което можеш да пиеш. Твой перелеске. Ав! Ела. Паи, анда па. Казва, ела, нека да тече вода. Най-интересант? Не е интересно ли? Първо трубият, малато, пия бе. Първо трябваше да бие на поканалата, за да идва водата. Отдуй да бучи, че трогуя смаладо. Нямаше нужда вече да бие по... Абе шайпе нас, па и аф! Но ние можем да казваме
водата да тече. И Библия предаваме ги. Библията ни казва. О Христофер ел каде и Йоанес Штар. В Шервалте Штай Шоу. В първо Йоан, в Евангелие от Йоан, четвърта глава. Окей. Четвърти стих. Меси го бай. Аз съм живата вода. Къде ли трябва? На този живот. Сакон! Всеки! Кой пеланда какво пари? Който пи от тази вода. Чабела тушало! Няма каза да бъде жаден. Къс ме да пари? Който аз давам вода. Си да бъде страй. Ще има живот, халалия. Сосо ми што я менге? Колко ти е добре на нас? Ки от Христо читро мой, инге и ендром те жал потрушул. Че колко ни е добре, че Христос само от един път отиде на кресло. Интересант! Интересно. Първо цигнова. Първо един малък камък. Отдуйто е барова. А втория път казва един голям, голям камък канара. Отдуйто си кавела менге. Второто ни показва. Ке вой си о храй. Че той е царя. Вой си о дел. Той е Бог. Вой си о май баро. Той е най-големен. И Библия перел. Библията ни казва. Омеримо. Смъртта. Отраю. И живота. Сасия не му вас. Всичко в ръката ми. Могло да сада са не му вас. Баща ми всичко даде в моята ръка. Ай ме! И аз. Ме! Аз! Ме! Аз! Керавката. Ще направя всичко. Интересанти манге. Интересно ми е. Сали си тумар отраю. Как е вашия живот? Сокин ден туме е пълбаи. Какво мислите вие за тая вода? Манай! Не. Демарас! Да пием! Лекаште са! Да пием ние си с дървото. Аба днес най-окаш! Но днес няма дърво. Аба днес ти туча муй! Днес имаш ти уста. А не сама си благода, гнаде! Днес ка ти имаш благодата. Ай вой, ай тук и търпенес. И добре да кажеш. Христо. Христос. Трубо има да ти рубай. Имам нужда от твата вода. Христо. Христос. Мага вече са стико. Искам едно здраве. Христо мага! Христос искам! Дихесо към ти лаз. Вижте какво се случи. Омозеш маладас! Моисе казва удари! Ай оде е пенен Борис. И Бог казва нещо. Мозеш? Моисе. Тук кердане пари проблем. Ти направи един много голям проблем. Мозеш! Моисей! Ме мангасте си кавам! Аз искам да показвам. Ке ме камам ле народос. Че аз обичам хората. Мозеш ме камам хойло! Моисей, аз искам моето сърце. Дедикен ке си путем то. Аз искам те да виждат моето сърце, че отворено. Мозеш камам ле народос. Моисей, аз много обичам хората. Ай ту си катан. А ти показа, Моисей. Ке трубуй марто! Че трябва да бъде бит! Като най-нещо. А това не е добре. Мозеш като да не пари проблем. Моисей, ти направи един голям проблем. О, Мозеш, мангете жена до Канаан! Моисей искаше да отиде в Ханаан. А и отиде пенетиске. А и Бог му каза. Мозеш. Моисей. Наш ти шанс. Не може да отидеш от Ханаанската земя. Мозеш да го сте мерес. Моисей, трябва да умираш. Мозеш, наш ти шанс. Не можеш и да отидеш. Зоста. Защо? Дебна соста. Защо, Господи? Дебна. Господи. Мете трайна. Остави ме да живея. Оде прелес, но. Моисей, Бог каза не. Кер тогата померимо. Бъди готов, че ти ще умреш. Ме манглем те си кава вле народоске. Аз исках да показвам на хората. Ке ме кава вле. Че аз ги обичам. Ето че си ката. А ти не си показал това нещо. Мозеш ме манглем те дике. О символимо ли Христоско? Моисей, аз искам да показвам символа на Христос. Ето че си ката. А ти не го показа? Мозеш ли са нас хоярико? Моисей, ти беше много ядосан. А ме потивар ли християно да? А ние много пъти християните. Геди нас. Мислиме. Кека на... Ке пастори. Когато един пастор. Чиле ли каш. Когато не взиме на дърво. Ке марелто. Да почва да те пие. Най-мишно! Каза, че не е добре. А днес ти тръпвате, Марелито, коне? Днес няма нужда никой да те пие.
Адел мангете си кавето ко баруба. Бог иска да ти показва голямата канара. Ай мангете си кавето ке блокота. Иска да ти показва грудата си. Саеки сосас. Без значение каквото и да е било. Писте. Забрави. Писте. Забрави. Писте. Забрави. И ви ме писа. И аз не искам да забравя. Адел мангете. Бог иска ти да забравиш. Мозеш ме дела. Мойсей казва. Господи, Мог те жава до Кана. Моля ти се, поспи ме до тида в обещаната земя Кана. Штарва деш беш пита. 40 години сме ходили. А да принеси но. И Бог каза не. Трябва сте си каве с мори благодат. Ти трябваше да показаш моята благодат, моята милост. Жене се страхава в тебе на автомен го чашно. А знаете ли защо искам да ви кажа истината? Те шайди кено ги нореди близко. Сам? Дешайте ке ноги лоле де плес. За да може да виждате сърцето на Бог. Кай си пердо камимо. Че той изпълне се с много голяма любов. Ай си пердо зо. И има много голяма сила. Ай чика ме лоде. И Бог не иска. Омаруште ме. Човека да умира. Одел чи ла шардас ли манушес помиримо. Бог не е направил човека да умира. Одел ла шардас ли манушес. Бог е направил човека. Еша я велес раду имо, за да може да има, има живот човек, радост човек в живота си. Одел мангел, Бог иска. Омануште траи ангелески презенц. Бог иска човека да, да живее в неговото присъствие. Твой раз песеша весле Христос. Той изпрати сина си. Еша я вел паро имо. За да бъде всичко променено. Женески, андо Израел са санди кангери. Знаете ли, че в Израел в църквата и фиастра, кана ще софтин хангу, царя имаше, аха, има завеса. А ти кангери кана Христос млас. И когато Христос умря, де отправ, отпоре, живеле, тото, завесата се разтра на две. Кадо бушо е пе, това се казва, киодром пудер дохай. Че път е вече отворен за. Он си пудер да. Път ти отвора. Содея вела инке пудер до рая. Колко пъти да отворен царю? Да го чижа нас. Не знаеме. Ама соде пудер до си. Но той колкото и да на твой отворен пътя. Амен. Елате в път. Амен. Елате в този път. Амен. Елате. Амен бай. И пийте вода. И Библия пенела менге. Библията ни казва. Си инкелески врама, кай си благода. Че е неговото време, където е благодат. А я декади врама, трогуйте аве. И в това време ти трябва да дойдеш. Инкедуй бучакам автесика в чинкрапу. Още две неща искам да показвам и не искам да ви задържам повече. Жаде со са си чута то Христо и перво. Знаете ли кое беше първото чудо на Христос? Ке разбег пия. Отиде казва на една сватба. Ай педер манштай мол. И хората казаха, няма вино. А бе, а не ма ги паи. Дайте ми казва вода. Шо не паи? Паи! Паи! Вода! Паи! Вода! Паи! Вода! А не ма ги пут! Дайте ми вода! Пут! Пут паи! Много вода! Вика со ги тази. Вижте какво стана. Вой ла шардас. Той направи. Табел. Мол. Той така направи да има вино на тази сватба. Чи върби на тебе с тук е бут мол? Но! Аз не искам да ти кажа ти да пиеш много вино. Ти са как нас. Но вижте какво направи. Ораци. Кръвта е... Поерти моле безехнико. Кръвта е... е че това, че Бог прощава греховете. А и мол си кавела ме ги о Христо. А виното ни показва Христос. Како си опохари. Това е чашата. Поерти му. Чашата на прощение. О Христо, кара годи мангел, ти си кавел. Когато Христос иска да показва анди амарон трайо в нашия живот, ке кара годи вой мангел, ерти му, ай благода, пе амарон трайо. Когато не иска прощение и благодат върху нашия живот, ай манга вие починке. Искам едно нещо. Сега вавто ми е гандокурано тестаменту му, Суса си май бари благода. Искам да ви покажам
едно от най-голям, в Стария Завет, благодата Божия. Пели Библия! Библията казва. Ангелщата Буха Мозеш. Четвърта книга на Моисей. Мозеш. И числа. Шикер да не сумем англемето там. Нищо ти не направи това, което аз искам от теб. А и ту Мозеш си те мерес. И ти Моисей ще умреш. А и Мозеш абел кай отдела и перелеске. Чурми що? Моисей отиде при Бог му каза, слушай добре. Дебла. Господи. Ме. Аз. Тиша. Аз да отида. Шарва деш преш бучи. 40 години работа. Сервин дем туке. Аз ти служих. Ме тиша. Моля, остави ме да отида. Ги сокер килас. Знаете ли какво стана? Не да се дел. Но. И Бог каза, не. Кер тугата. Приготви се, каза Бог. Померимо. За твоята смърт. Сестър. Защо? О, Мозеш, манге! Закон! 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 И закон иска, Моисе! Ай, отречи, манге! А Бог не иска закон. Ходи, манге! Бог иска. Благодат! Дима благодат! Благодат! Дима благодат! Благодат! Мозеш. Моисей. Динко на бил палато. Виж кои идва след тебе. Лашаре ке маруши скотрое. Подготи, казва ти човек. Ко на бил палато. Онзи, който трябва да дойде след тебе. А я била сед маруша, мен да дошъл Йозуа. И дойде един, който се казваше Исус Навин. Че не спи гришицко, а е пипурани арамейна шип со бушолпе. Знаете ли какво значи от гръцки и от арамейски? Какво значи това? Исус Нави. Исус Нави. Значи. Означава. Исус. Исус. О, Мозе, струбуя се мерел. Моисе трябваше да умре. Ай, струбуя се Авел. И трябваше да дойде. О, Исус Нави. Исус Нави. Жанески не сварам нас, Исус Навин! Знаете ли, че неговото име не бе Исус Навин? Малдер Бендас. Но Бог каза. Не го анав да влез. Ще му дам ново име. Не го анав си те да влез. На кой име ще му дам. Кай си начин? Което означава? Исусе. Исус. О, Исус Навин! Исус Навин. Значи означава. Исус. Исус. Дисто кърдас. Вижте какво направи. Аз сърдас на народо. Хванаха хората, започна. Аз съм депуста. Какво имаше в пустинята? Ай, гърдас ме. Андо кана. Изведе ги в Ханаанската земя. Отдал. Мястото. Со дел пендас. Това, което Бог е обещал. Тумен ке си те да влез. Ще ви го дам. Си да бе туме пач. Ще имате мир. Си да бе туме парвалимо. Ще имате богатство. Амен азурале. Ще бъдете здрави. Састе. Здрави. Радо има! Радост! А я бе да тумен ге бучукар! Ще ви бъде много добре! О, Мозе, срамун да се мен! Моисей трябваше да умре. Да бе дойде Исус. За да дойде Исус. Ай, во Ингел да са мне. И той изведе. Иди е цигри бучи! Още едно малко нещо. Жале са се кале еврея си е законо. Знаеш ли, че при евреите има един закон? Лемулеца, капитана пекадо. Лемулеца, че мъртвите на штик ворби. Че смъртите не може да се говори. Като си окултизмо. Това е окултизъм, ако някой говори смъртите. Мама да бари сутте си кава, пай благода. Но аз искам да показвам според Божията милост. Одеш ме да смозеш, пропусте ме рез. Показ му си, ти трябва да умреш. Аба! Но! Ани чес! Един. О Христо келас! Христос отиде. Йоан. Йоан.
Jakob, Peter, kaj je prvo plajim? Malina. Ema gledo Kristo te molim. I Kristo si sliše da se molim. A ja ven tu ima nuša da će. Kažete da kod vama duši od nebetu. O Moses. Mojsej. Ilija. Ilija. A kaj ima ga vtedy, kje ne bilo god, ali vjele si? Niste da poznate što je Božita blagodat. O Moses, da raz. Mojsej se plašiše. Vojči vam ga raz ne mirel. Kaj ispeše da umira. A ti je me nas misli, Mozeš! Da Bog mu kazao, Mojsej! Duši si pa dali blagoda! Ti nisi pokazal blagodata! Trebu se merez! Treba da umreš. Interesant. Mnogo mi je interesno. I Biblija perel. Biblija te kazao. Ke kada Mozeš mu las? Če kogato Mojsej umrja. Ko ne čiča ne kajlo? Niko ne znaje kada je. Ko ne čiča ne kajlo prehom tebes? Ko ne se znaje kada je negovato grobno mjasto. Me prav tuki kajlo. Aš ti kaže kada je? Me mene su ti kajeno! Aš ti kaže kada je? Po Kristo! Kristo! Po Kristo! Kristo! Ušća da se andostato! Kristo, ko vas krestio od tata! A uke da se sve dorajo! I to je ko se vede fra! Si ga ne da meni iz Biblija! Biblija te njih pokazva! Kje je Moze sam jelo! Če Mojsej dojde? Kje vas vidje Kristosa! Mojsej dojde da govori s Isus! Obulo! Naši vrbi! Može da govori. O Moze sa sušćano! No kazao Mojsej beše vaskrsen. Kaj mi ti čaši blagoda? Va istinskata blagoda. Kaj ja ki ne spare s vam neću trajo? Kako ti praviš nešto u života si? Paro te seš! Goljam grah je. Aj ki ti si najma i tu. I ti kazaš im njama. Ode či man gelmo! Povoću ne me žele. Šur! Slušaj. I Biblija prela meke. Biblija te ni kazva. Kora je Kristosko. Če krvte na Kristos. Sika je u oltari le demresko. Tam je pred oltara, pred Boga. A je penel je forma. I kaza samo jedna duma. Co si hodi kon žaljen? Koja kaže duma, zna li njakoj? Blagoda. Blagodat. Blagoda. Blagodat. Blagoda. Blagodat. Blagoda! Не може да стои. Нон-стоп! Постоянно! Нон-стоп! Постоянно! Каменту! Искате. И не е пите. Още едно мор. Ефесяно и екефта. Ефесяни 1:7. Нахуя е мен. Ефесяни 1:7. Пашно си. Дай. Ги пасни. В когото имаме изкуплението си чрез кръвта му, прощението на прегрешенията ни, според богатството на неговата благодат. Халелуя! Жасно кейс! Бам! Ами как сте си, ама и почи? В кога е нашата работа? Ами ле скоро? В неговата кръв? Си, ама да ефтимо! Имаме прощение. Ай воделаме, Фарисо! И той ни дава нещо. Анда пески! От неговата сина. Со? Какво? Анда со отделто! От каквото ти дава? А ти ни да си напре. Така, в когото имаме изкуплението си чрез кръвто му прощение по прегрешенията ни според богатството на неговата... Алелуя! Анда со отделто! Благода! Кажи благода! Благода! Благода, премаро трое! Шо, пастор Марине? Пастор Марине, слушай. Тут си той един магазин, айо? Ти имаш един магазин, да? Карамеля вав туте! Когато аз идвам при тебе... Ай, манга, де ма варешо? Дай ми нещо! Ай, тут е сва! Е, тениска! И ти ми даваш една тениска. Ти со кърда? Виж какво прави. Анарчиро магазино. От твоя магазин? Анарчиро барва лимо. От твоето богатство? Дай ма варисо. Ти ми даде нещо. Дай ма тениска. Даде ми една тениска. 10 лева. 10 лева. Ма ни со пенели Библия. Но виж какво казва Библията. Фу! Той. Деламе. Той ни дава. Анда пески благодар. От своята си благодар. Алелуя!
Шуре. Слушайте. Сардеску барбариво. Отцялото си богатство. Сардеску барбариво. Отцялото си богатство. Върчинето и ехте ниска. Той няма да ти даде на тези. Върчинето и тук и ехте си едно безе. Той може да ти прощава всичко. Той ще има децерна. Той не иска малко. Той има деца. Той иска всичко. Като си има нещо. Това е нещо. Най. Не. Не Библия, бене. Библията ни казва. Сай без кобарва лимо. От богатство си. Обачо си барвало. Бачо богат. Ще купя още две къщи в Австрия и ще даде Ванчо с пете къщи. Той си барвало. Той е богат. Ма. Но. Цилец. Но има. 10 милион лева. 10 милиона лева има Ванчо. Ти бе има една ранч. И да ми каже една ранч. А вле тук я да му барвалим. Ела каза, зави се от моето богатство. Му го барвалим, ошай си чиро. Моето богатство и твое богатство. Окей. Аз казвам окей. Хайде си ромни бе! А не го тежа наказвам. По-спокойно. И да. 500 лева. Ето ти 500 лева. Хай жарто те. И ще ми видиш. Шаламба! И ме разби. Е, бомене! Писко парвали мо! Той казва, ето аз ти дам от богатството си. Ето ме с 500 лева. Казваш 500 лева. Взимам ги церна. Малко ми е. Бог ни дава благода. Сърбеско бърбарима! Сърбеско бърбарима! Твоето си богатство. И най граница! Няма граница. Иване! Моделка ме. Бог ни иска. Сара съм ти чотрайо. Ти си бил в живота си. Сара ти чотрайо, харагин бис. Как си бил в живота си, как мислиш? Кил ден ще е бил тук. Ти какво мислиш, че Бог не може да ти прости ли? Дик! Виж! Опатрието на Моисешеско. Виж, казва портрета на Моисе. Върчителта с отел манглас. Той не направил това, което Бог ни иска. Дике на отел пентас. Можеш! Меримо! Смърт! Меримо! Вълнете, че отрайо! Смърт ще дойде в живота ти. А ти къде се спрашвам? Виж ти, Господ, колко е добър. Моло, Можеш? Моля, Моисе, опаши. Ай, две минути. И две минути. Отедро бе. Бог започва да плаче. Можеш нако, я не примаме. Моисе, не мисля, моля ти. Можеш ушчи! Можеш ушчи! Стани, Моисе. Кама се да ту! Трайо! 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 Ай, трайи! Стесвай! Ай, тихо, Моисе, спокрът нас! Каква да прати, Моисе? Воля нас на Христовския дарайо! Зор! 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 И с това приключва, какво направи Моисей Илия? А Моисей ще навила с припув. Моисей, когато дойде на земята, си каза аз. Показа. Къде християни на конмули не. Християните, които са обрени, си те бушчавели от ден. Ще ги... Ще ги възкреси Господ в плът. Ангеленго стато! В плът. Илес, Илия. Илия. Си кабел. Показва. Амен. Илия показва нас. Амен ли християно? Ние християните. Казва Свинто Духоле. Който взима Святи Дух. А игре на мен до райо. И ни води в рай. А ти презенция на Дев Христа. В присъщите на Бог. Най азва. Няма сълзи. Най брига. Няма проблеми. Си бача. Има мир. Си кабело. Има любов. Ай си краю. Има живот. Рета. Трайо! Кажете живот! Трайо! Живот! Пущей! Ай, пене! Трайо! Кажете живот! Стима, трайо! Имам живот! Стима, трайо! Имам живот! Пара у Христо! Да, по Христо! Халелуя! Мангла мастеру в кина следем ле. Искаме да издигаме сега Господа. Каблема са джейс. Искам
си дошъл? А къде си дошъл? От къде си изпаднал и на къде си тръгнал? А ви даме да пандимо. А ви даме да мирмо. Отбяхме в смърт. Андо трайо. В живот. А ще не кажат. И знаете ли сега къде отиваме? Андо райо. В Фрея. Андо райо. В Фрея. Андо райо. В Фрея. Отделете си мицор сапанец. Благодаря си си. Мангатуме тилоги насреде влез. Искам да издигнем сега всички Господа. Отделете си мицор. Отделете си мицор. Краси. Афта. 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 Oh,
Но имаме един малък проблем.
отвратете какво е проблема. Паш Триване, ти какво е проблема? Моля те, кажи. Веселим с вами. Кажи. Кажи, Петър. Не, не, кажи. Моля ти се. Не, мало, кажи, Мас. Паш Триване, аз искам лично да ти благодаря от всички мои приятели, братя, пастори, организатори за огромната работа и труд и хвалението, което Бог да получи пастор Иване, да го пляска на Господа. Искам да кажа една истина за него. За да бъде той ръкоположен, аз съм бил много бит. Много хора говориха против това. Как можеш ти да го ръкоположиш? Те млад, те там. Искам да ви кажа нещо. Не е за гордост. Този млад човек пострамява стари вярващи пастори по 30 години. И мога да ви кажа, че Бог има нужда от такава армия като него, като ради машината, къде си? Алалия! Господи ви благослави! Така благодарим на хваление Австрия, Тони. Аз искам лично да благодаря на Тони. Тони, не е било възможно да дойде тук. Абсолютно! Един ден ми свободи, каза епископе, не знам какво трябва да стане, обаче трябва да се молиме Бог да промени този човек. И ние се молихме и той ми каза, Бог даде победа, алелуя! Тони се седе си дом е тук. Нека Господи ни благослови. Така благодарим на пастор Марин и Лени за сградата. Е, ако има нещо щупено, пастор Марин, да си го платиме. Няма проблем. А така. Няма проблем. Благодарим и ти, пастор Марин, Бог да те благослави. Амин. Защо съм искала тези трима мъже тук на вяра? Не е лето. Ако някой си мисли, че прави конференция с 150 човека, да ги храниш 3 дни, не е лето. Не само да ги храниш, да обърнеш внимание, да не остане ни един настърбен. Аз ще искам да дам думата на всеки един от тях. Така че може нещо да кажа. Бог благослови всички вас, които са тук на това място. Наистина, положихме труд, но знаем, че ние сеем, затова и темата на нашата конференция е жертва. Ние сеем, за да можем да жираме един ден. Сеехме времето си, не спахме добре, където мислиме много неща. Никой не се обижда, както каза епископа, на всеки да е угодно, на всеки да угодиш, не е толкова лесно. Наистина благодарим на Господа, че Той ни даде сили, за да осъществи, чрез нас да се осъществи тази конференция. Вярвам, че всеки един от вас е взел през тези три дни нещо е взел от сърцето си, себе, което да даде плод в живота му. Вярвам, че това, което го правим, не да изявяваме себе си, но да изявяваме Христос. Бъдете благословени! Халелуя! Мога да кажа, че тази идея за Европейската ромска конференция се роди в Англия, в Лондон. И когато споделихме с братята, нали, с епископа за конференцията, всички казаха, о, не, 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 ние сме църква на една година, тук в Лондон, ние сме готови. Да, нямаше и година, ние бе започвали две седмици, може би. Ние сме готови за такова нещо. Има време, трябва да се подготвиме. И за кратко аз се съгласих с тях, защото си дадех сметка, да, ние те първо започваме сега, къде сме тръгнали да летиме. Обаче, когато трябваше да отидеме в Австрия, видяхме се с пастор Тони и църквата екипа там, където служат. И тогава Бог ми проговори и каза следното нещо. Тоест, припомни ми нещо. Не че не го знаем, ради ме ми припомни. Господ не търси готови хора. Господ търси хора, които да подготвя. И си каза, Господи, наистина, ние може би не сме готови за тази за такава конференция, ама ти ще ни подготви, за да може тя да бъде осъществена. И така се осъществи конференцията всъщност. И знам, че ако идеята е родена в Лондон,
Знам също, че и следващата ще бъде там. Това е нашата среща. Слава на Бога на всички! Аз се радвам много, защото наистина тази тема, която ти казва, спомни си откъде си падна и на къде си тръгна. Докато си моли, си спомних, че до мен имах един брат, който заедно тръгнахме в пътя на Господа. И когато ми ръкоположиха, бих се радвал този брат да беше плътко до мен. Но, за жалост, няма. И когато се спомних това време, защото ние мечтаехме за тази дарба заедно с него. И тази дарба наистина се сбъдна в моя живот. Сбъдна се също един от стиховете от Библията, Евреи 11 глава 6 стих. А без вяра се казва, не е угодно ходи на Бога. Трябва да вярваш, че има Бог и че Той възнаграждава тези, които го търсят. И аз наистина се благодаря на Бог за това време. За мен аз тази дарба я приемам като една награда, която да служи за назидание на църквата, за тялото Христово. Искам да благодаря на всички мои братя, които са в Христо. И там, където служим, там, където работя, всички мои колеги. Благославям всички в името на Исус. Бъдете благословени. Алелуя! Така ще помоля пастор Нанич, капитан и вас вери и обичате. Любов и победа. Окей. Ами, ние благодарим на Бог за тях. Не ще правя жадо. Си най. Окей. Амина и Сара се баля дърнески. И пичалдат мен къде. Дешайте, те не ворбе дърнески какаларо. А мен пачарски пучи жаме на Англи. А изкадаме и годел. Со другуте кера са ме ка кера. Катраис, сад ка мела мару бародел. А къде ся ме не цики подарка, ту ме мен към аз те дасла туменге, айка ради кен кадо, ред ме гиндо пе ка Европея конференция. Тъс ке ме пача, ке ка аз си о старто, о първо пасо. Ка ка конференция биле, паша паше тришала джене. Няма гляд бут манушна да ло види, Суабилан да лабе тана. А е второ кай кавел, е дуйто, другуте ки ни са мен пасторален, паше пека сташа да жене. Бут ма е дут, халалуя! Айме към аз ти ручи, пека я пошли. Пастор. Си. Амен, мангасте, благодарис. Искаме да благодариме на пастор капитано. А шо не? Шшшш! О пастор капитано нито било тело къде. Вово си къде дике. Тока на бутвано шаперене си ма нива, и си мате керав чер, и си мате керав покриво. Тумуте кераве чораке бяв, кръщене. Трубунте стегново керка и каджавта. Резки мололески, резко сарлеско чаво. Ако му тази всичко ма блокате.
Където ми ги сметка, са решила на това рога. Когато Бог си ги. Шепене бари си от мен. Шепене ханчо. Окей, отдел ти Бог господи всяко не. И що са с мангето мен, ца? На мене ми беше много добре. Уройло си подлеглото мен. Моето сърце отворено за вас. На пътявки отправа била минка дектра. Казвам, че ние ще имаме много време с вас. Само когато мен да мангавте при на Парисо. Все искам да го кажа пред вас. Алилуя. Пастор Марине. Пастор Марин. Мека мавте. Аз много те обичам. А камавте са по-отбудите. И аз искам много да работя с тер. Камавте да ве са мен за кай год я межа. Където ние сме там, ти да дойдеш с нас. С ти Европа. Алилуя! Ай ту мен, пале! А вие път? Отдете свинцовете ме. Бог ти ми благослови. Аба синке. Ще дойдем е пак. Шалом е пача ли деблески, тази опето мен не. Боже, мир да бъде върху вас. Не, си пирдата е деблески май бур. Благодаря на Бога за много часа на това място. Те ли кафки ме? Да ви вижда. Ай жена в отдел къде дава пари и души. И знам, че Бог е помощ ще работи с нас. Жена, отдел си живито. Аз знам, че Бог е жив. Е делка, е делкайо. И този е Бог, като трябва живота. Айде, ехом сам бахталет, отдел да ме трайо. И ние сме големи кислите, защото е трайо, сме големи Бог, чикето. Който дава живот. Кама сте при нас, Мике? Аз искам да ви кажа. Бешена не пача. Стоете в мира. Бешена тук ми молите близко. Стоете в любовта на Бога. Тяча ли са тук перадо, перади? Защото ако се чувстваш отпална. Наги дим те колко постан. Седи се откъде си падна. Дефери помой. Защото ти може да виждеш сето на Бога. Дефери Исус. И казва Исус, пробусма. Трябваш ми, Господи. Исус, Исус, пробусма чест. Трябваш ми днеска. А те принеса чачиш, чачи маса. И ако го казваш това, от истински да го казваш. Отдел, отдел, ай кедот без дигучи. Тогава Бог ще дадеш да работи с вас. Отдел, отдел. Бог търси. Ело води с лес. Бог търси да го възхваляваш. Отдел, мангел манушка е до води лес. Бог търси такива хора, където да го възвеличава. Отдел, мангел тайно те беше печено води мол. Бог иска и търси къде да живее, където е любовта. Ай ни душманост не зло. Защото този, който е душман, не пие до Бога. Да на ту луводи с лес. Когато ти въздигаш Бог. Луводи лес сако джес. Възвеличавай го всеки ден. Да на вуш лес. Когато се справиш, то живот райо, твоят живот, анделеске вас. Остави го в ръката му. Ага на то са живот райо, анделеске вас. Когато ти оставаш твоят живот в неговата ръка, Марик Саркел Лодел Бучи. Тогава виж как Бог ще проработи в твоя живот. Когато да бъл ангел чот райо, Бог дойде да дава живота си. Всеки ден за теб. Де ту траи следе влеске. Защото ти трябва да живееш за Бога. Ай отдел траил туке. И Бог живее за теб. Амен. Амен. Als die Gemeinde in Wien gegründet wurde, andere Bulgaren haben mir gesagt, diese Gemeinde wird nicht älter als ein Jahr. Няма да отстои църквата повече от една година. Roma streiten immer. Циганите винаги се карат, има конфликти. Das ist nicht wahr. Това не е истина. Und darum haben wir gesagt, Lubov i Popeda. Für immer. За винаги. Und diese Kraft wird uns weitertragen. И тази сила ще ни води напред. Nicht für ein Jahr. Не само за една година. Bis Jesus kommt. Докато Исус дойде. Amen. Ich habe mich sehr gefreut, in dieser Mitte zu sein zu dürfen. Аз бях много щастлив да бъда част от тази конференция, да бъда сред вас. Also, ich bin auch ein bisschen Roma, okay? Аз също съм една част циганин в сърцето. Ja, bis Jesus wiederkommt. Докато дойде Исус.
Ja, ich bin dankbar für alle, die einfach da für den Herrn Jesus eifern. Аз съм благодарен за всички вас, които сте в армията на Исус. Lasst uns im Feuer Gottes bleiben. Нека да бъдем в огъня на духа. Lasst uns diese Quelle Jesus Christus immer neu aufnehmen. Нека тази вода да ни зарежда и той постоянно да бъдем в неговото присъствие. Wasser, Wasser, Wasser für uns. Вода, вода и то жива вода за нас. Аллилуйя. Аллилуйя. Бог segne euch alle. Нека Бог да ви благослови всички вас. Амин. Нека Божията благодат и милост да бъде. Пастор Данчо, можеш ли да дойдеш тук? Искаме да ти дадем да приключиме с молитва. Окей? Всеки има своя си дял. Пастор Вало вчера се е молил за пасторите, за новия пастор. Ако не бърка, нали така беше? Не, Коваленко. На, за Коваленко. Сега, Танала. Малица. За благословено името ти, Господи. Благодарим ти, Татко Небесни, че извърши делото, за което Господи беше започнат от Божия свят. Защото без Твоята намеса нищо не става на тази земя. Духът на Бога Боже, ние знаем, че Той продължава. И ще продължава, Господи, докато идваш да грабиш Твоето църкви по лицето на земята. Нека Боже делото, което е тръгнато, Боже, да бъде винаги дело благословено от Тебе, Боже. Благословявай Твоите църкви по лицето на земята. Действай с време и без време. Ти знаеш как да работиш. За всеки един човек знаеш как да действаш, Боже. За това се моля, Боже. Във всеки една църква, всяка една църква, Боже, постави ново сърце и нов дух. Нека бъдем благословени и разпуснати в Святия Дух. Амин. Нека още една минутка. Пастор Сашо от София, къде е? Пастор Сашо, послушвай се, за нека да дойде тук. Нека да ръкопляскаме на Господа. Ръкопляскайте на Господа. Аз съм оставил най-сладкото нещо. Да, този обяд. Сашо, авкате. Много хора пеят тази песен от Стар Жарава, Дела Гавес. Обаче тази песен, някой каза, аз съм автора. Автор Исус Христос. Но има някой, който се е молил за тази песен. И това е пастор Сашо. Така ли на всички, с тази песен да приключваме. Алелуя!
съм повярвал. Понеже чувам наистина, че Любов хора казва, автора е този, автора е тази. И съм да ви казвам, може да какво да знае. Тази песен... Пасте шанета, може ли да бъдеш тук отпред? Е 32 години, която Бог ми я даде. И може би сега хората почва да пеят и за тях и нова. За мен си е стара, защото Бог ми я даде в тази песен. И бях в казармата, като Бог ми благослови с тази песен. Слава на Господа! Вече знаете кой е автор. Автор е Святи Дух. Амен! Бог, че Бог дава възможност да поздравявам всички брати и сестри. Благодаря на Бога, защото сме тук на това място. Наистина нищо не е случайно за нас, за всеки един от нас, защото ние знаем, че всеки човек от нас, който е тук, е в плана на Господа. И трябва да благодарим на Бога, защото ние живеем в Неговия план. Трябва да бъдем благодарни, защото сме привилегировани да имаме това право да се наричаме Божите синове и дъщери. Защото Бог ни дава привилегията и ние знаем, че се надяваме един ден да бъдем сънаследници на Божието царство, защото сме Божите синове и дъщери. И това е много ценно качество, това е много ценно нещо да знаем. Да знаеш ли, че не си някой случайен човек, да знаеш, че не си някой случайен, да знаеш, че не си отхвърлен, но ти си царско дете, царско дете. Аз съм царско дете, трябва да живееме с авторитета на Господа. Защото не е случайно да се наричаш дете на Бога, скъпи брати и сестри. Да не се омаловажавате никъде, където и да сте. Да знаете, че носите авторитет, сила, власт. Благоприятно време е това, което се събираме сега в Божието име. И трябва да го употребяваме. Трябва да използваме това време за нас, за нашето благословение. За да може да привличаме благоволението на Бога върху нас. Това е много важно. Алелуя! Бог да благослови, приключва се една минута, няма да забравя, няма да забравя и за Христос е Господ. Моята съпруга, не знам тук ли е, не е тук, тя тук 3 дена почти. А? Много готване, Натка Методиева, бъди благословена, халелуя. Моята съпруга, моят син, така искам лично да благодарим. На пастор Чанин, на брат Методи, на сестра Тина, на готвача шеф Манчев, Господа го благослови, на всички останали сестри от църква Исус е Господ, които са помогнали за това, за да можем да бъдем полезни, да се нахраним заедно и да се напърнем. Обичаме ви и желаем ви благословен и лек път. Църквата, пастор Маринев, колко е? Колко? 7. В 7 часа ще започнем. Нека Господи ви благослови Божията милост и благодат. Ще помоля гостите да